Здравейте хора! Ние сме GameStar BG, аз съм Mimo200, той е Power 789. И в момента това, което виждате е първото ни видео. Така да ви кажем какво ще има в този канал общо взето. Това е гейминг канал, в който ще качваме видеоклипове на различни игри. Ще има клипове на Grand Theft Auto San Andreas, по-точно GTA San Andreas, GTA 5 ще има също, ще има Масам, много различни неща, много различни игри ще има и като цяло трябва да се забавлявате, докато ни гледате. Да, и всяка нещо само да кажа, ще снимаме заедно клипове, да гледате на моята гледна точка и неговата и отделно. Повечето клипове сигурно ще са отделно, по-малко има заедно, като когато аз играя, той не играе, просто не съвпадат от архив, който е. Просто не съвпадат времето за игра и като цяло е това. Да може да харесате какво, да се абонирате за нас, тъй като, както казах, ще има много клипове, които надявам се ще ви харесат. Почти всеки ден ще качваме. Може би през ден, но тъй като сега е 19 август, почваме училище, имаме още някъде един месец. И заради това ще качваме през учебната година по-малко клипове, дори аз може да пропускам по една седмица. Но няма проблем, ще наваксваме всичко през почивките и в началото на годината, както знаете, има много почивки. Тогава ще наваксваме всичко. Да, надявам се клипът да ви е харесал. Както казах, абонирайте се за нас. Ще качваме много... Да, харесайте, ще качваме много хубави видеа. Надявам се. Освен някой не ни прекъсне. Да, хора, надявам се ви е харесал. Благодаря, че гледахте и ще се видим невероятно в следващия клип, който ще е на някоя готина игричка. И